Така изглеждат по-голямата част от асансьорите у нас. Над 90 000 от тях са произведени от държавния асансьорен завод, който не работи повече от 20 години. Това означава, че оригинални части за поддръжка не се произвеждат. И заради това се търсят заместители. А тези заместители никой не ги одобрява, не ги... Те са просто някакви неща, които някой някъде е намерил или произвел, и те просто са с много лошо качество обикновено. Защото пък и хората, както знаем, България не обича да плащат за поддръжка и само гледат да е най-ниската цена. Сервизните техници правят този компромис, закарват някакви некачествени части, а пък държавната инспекция, чиято работа е да спре от експлоатация съоръжение, което е опасно и което е компрометирано, не го прави. Че асансьорите са опасни, признават и от Агенцията по метрологичен и технически надзор. Проблема е, че резервните части, които се произвеждат в момента, са с такова качество, че не съответстват на изискванията на асансьорите, които са произведени в недалечното минало. И това създава едно така известно напрежение, особено в фирмите, които извършват поддръжката на асансьорите, което е свързано с безопасността най-вече на ползвателите и условията, при които се експлоатират асансьорите. Стандартите, по които работят асансьорите, също не отговарят на изискванията за безопасност. Една от задължителните мерки за асансьорите е монтирането на предпазна врата или поне такава решетка, която може да предотврати смъртни случаи. Знаете, когато се движите с асансьора, преминават покрай вас етажите. Това нещо през 70-те години на миналия век е отречено в цяла Европа и са оборудвани всичките асансьори с кабинни врати. Или 99,9% от тях. Тяхната площ е изключително малка и не е предвидено по конструктив. Разбирате ли, конструктивната документация не позволява монтирането на такава врата. Разбира се, днешните съвременни средства, с които ние разполагаме, биха могли по някакъв начин това да се предотврати. Примерно ви казвам един такъв вариант, но това е технологично решение, което трябва да се предложи, да се утвърди и съответно да се произведе. Примерно една фотозавеса. Когато, както за съжаление често се случва, някой стърчи от кабината, тя просто не тръгва, защото пречи и ще има възможност да се закачи някъде в стените на шахтата, където се движи асансьора. Държавната агенция не може да задължи собствениците да предприемат мерки. Може обаче да предложи промени, които да станат задължителни. Това е, меко казано, малък риск от наша страна, ние само да предлагаме, без да предлагаме инвестиционни съответни възможности. Ние просто ги нямаме. Каквото и решение за промяна да се вземе, пълно обновяване или ново съоръжение, то ще бъде за сметка на ползвателите. Но, знаете ли, какво би струвало и какво струва живота на хората, които загиват в тези асансьори? Какво струва живота на това детенце, което беше на 10 години преди 3 седмици и с велосипед тръгна, влезе в асансьор, за да ходи на урок и велосипеда го притисна и го уби, докато се движи асансьора, защото асансьора няма кабинна врата. От началото на годината Държавната агенция по метрологичен и технически надзор е направила близо 7000 проверки на асансьори с повишена опасност. 89 от тях са спрени от движение за кратко, след което отново са пуснати. Основната причина е липса на технически прегледи. Санкциите за нарушителите са от 150 до 1000 лева.